В катедра "Педагогика и методика на обучението" се подготвят детски, начални и ресурсни учители, както и социални педагози. Обучението е организирано в бакалавърски и магистърски програми, редовна и задочна форма на обучение. Ние предлагаме образование по високи европейски стандарти с използване на модерни технологични средства, солидна практическа подготовка в образователни институции и с реална подкрепа от опитни педагози. Гарантирана подкрепа за започване на работа по специалността на успешните студенти, възможности за изява на регионално, национално и международно ниво, пътуване в чужбина с цел обучение и практики, възможности за обучение в чужбина, индивидуално отношение към всеки студент, активно учене, ценни приятелства и забавление. В катедра "История и философия" се предлага дуално обучение по специалностите български език и история и философия. Формата на обучение е редовна в образователно-квалификационна степен бакалавър и редовна и задочна в образователно-квалификационна степен магистър. Това е защитена специалност и поради това е освободена от такси за периода на обучението. Ние предлагаме добро образование по специалността, гарантиращо вашата висока конкурентност и успешна реализация на пазара на труда. Възможности за учене в международни програми за студентска мобилност, практики и стажове. Участие по интереси в студентски клубове "Историк" и "Интелектуалец". Възможности за научно развитие чрез участие в конференции и научни проекти. Катедра "Български език и литература" предлага високо ниво на образование в специалността българска филология в двете образователно-квалификационни степени бакалавър и магистър, редовна и задочна форма на обучение. Успешно завършилите специалността получават широки възможности за реализация и като учители по предмета "Български език и литература" от 5 до 12 клас, и като специалисти и експерти в обществената сфера, в различни образователни и културни институции, както и като журналисти в печатни и електронни медии. След придобиване на образователно-квалификационна степен магистър, възможностите за развитие и реализация се разширяват в сферата на висшето образование и в полето на научната дейност. В катедра "Икономика и управление" се обучават специалисти в професионално направление "Администрация и управление" в образователно-квалификационна степен бакалавър и магистър. Основната цел на обучението в специално стопанско управление в образователно-квалификационна степен бакалавър е да се подготвят висококвалифицирани специалисти в областта на управлението на организациите в сферата на производството и услугите, в банковия и застрахователния сектор, в държавната общинската администрация, както и предприемачи, развиващи собствен бизнес. Основната цел на обучението в образователно-квалификационна степен магистър е да се задълбочат теоретичните познания и да се придобият конкретни практически умения в областта на финансите, публичния сектор, човешките ресурси и международния бизнес. Магистърските програми в професионално направление "Администрация и управление" са "Администрация и управление в публичния сектор", "Управление и развитие на човешките ресурси", "Финансов мениджмънт на предприятието", "Управление на международния бизнес". В катедра "Маркетинг и туризъм" се обучават студенти в образователно-квалификационна степен бакалавър и магистър в редовна и задочна форма на обучение. Основната цел на обучението в специалност "Маркетинг" в образователно-квалификационна степен бакалавър е да се подготвят висококвалифицирани специалисти в областта на маркетинга на организациите в сферата на производството, търговията и услугите, в рекламни и пиар агенции, в държавната общинската администрация, в агенции за маркетингови и социалистически изследвания. Учебният план за специалността е адаптиран към сходни учебни планове на водещи университети в България, Европа и САЩ. Завършилите специалността усвояват солидни теоретични знания в сферата на маркетинга, придобиват умения и практически навици, които им позволяват да работят в условията на динамична пазарна среда и глобализация на бизнеса.
Магистърските програми в професионално направление маркетинг са маркетинг менеджмент и корпоративен маркетинг. В катедра маркетинг и туризъм се обучават и студенти в професионално направление туризъм в образователно-квалификационна степен бакалавър и магистър, редовна и задочна форма на обучение. Основната цел на обучението в специалност туризъм в образователно-квалификационна степен бакалавър е да се подготвят висококвалифицирани кадри за ръководна и оперативна работа в сферата на туристическата индустрия, заведения за хранене и развлечение, туроператорски и пътнически агенции, неправителствени организации. Успешно завършилите намират реализация като мениджъри и специалисти в частни туристически предприятия, държавни и неправителствени институции в сферата на туризма, регионални и локални туристически организации. Магистърските програми в професионално направление туризъм са международен туризъм след образователно-квалификационна степен бакалавър, завършили туризъм 1 година. Управление на туризма след образователно-квалификационна степен бакалавър от други професионални направления и специалности 2 години. Мениджмънт на туристическа дестинация след образователно-квалификационна степен професионален бакалавър, завършили колеж по туризъм 2 години и управление на туризма след образователно-квалификационна степен професионален бакалавър, завършили колеж по туризъм 2 години. Катедра индустриални технологии и мениджмънт осигурява обучение в образователно-квалификационна степен бакалавър и магистър, редовна и задочна форма на обучение. Завършилите специалността са високо квалифицирани кадри, предназначени за производствено-технологична и организационно-управленска дейност в областта на химията, технологията и управлението на производството в промишлеността. Завършилите образователно-квалификационна степен бакалавър в специалност индустриален мениджмънт получават професионална квалификация инженер-менеджер и могат да продължат образованието си в магистърска степен. Магистърските програми в професионалното направление са управление на операциите, процедурите и митническото обслужване при търговия с акцизни стоки, технологии и мениджмънт на петролната и газовата инфраструктура, управление на органични индустриални производства. В почти всички специалности, предлагани от университет професор д-р Асен Златаров, студентите имат възможност да се обучават по европейската програма Еразъм за обмен и мобилност на студенти Еразъм и Еразъм Плюс в чуждестранни висши училища от 18 държави.